неделен ден съм решил да ви покажа моите алабайо белгийски овчарки. Това е Ведета. Тя е още известна като крокодилката заради нейната захапка и мощна челюст. Виждате каква издължена муцуна има. А пък зъбите са като иглички. Тя до каквото се докопа го разкатава. И също така е като шило. Направо си я въртоглава. Макаш ли си? А това е майка и ярата. Тя е много спокойна смесица между белгийска овчарка и алабай също. Тя е бременна. Скоро ще имаме малки бебенца. Така че, ако искате, можете да си капарирате още от сега. Цената е 100 лева на кученце. И виждате, на Вендета е започнала да се сменя козината. И аз просто ще ѝ помогна. Баща ѝ е изключителен черен мъжкар, който прескачаше оградите. Най-вече ги прескачаше заради женската. Когато ги заплождахме, те бяха 3 дена в ограждението, плътно, където и направиха работата. Както виждате, резултатът е на лице. И един ден, когато изкарах Яра, женската, отидохме до кладенеца да пием вода с нея, мъжкия беше затворен. И след малко го гледам, дошъл при нас. Търси си женската. Наистина много упорят характер. Очаквам Вендета да прескача огради. Излиза ли вълна, като я решиш? Я виж какво става. Я махни топката да видим колко е. Това съм събрал до сега. Оле боже, че му... Ааа, Вендета! Ела тук. Не, не. Не Вендета, не. Името и Вендета произлиза от нейното коремче, гушечката й, която е под формата на Ви. И като Вендета. Не ли така? Като филма. Не, не, Тядо е един много запомнящ се екземпляр. Горан, мисля, че се казваше, който изчезна на един фестивал. Горан Брегович. Ух! Няма си убава, ма. Няма си убава. Я да ти видим зъбите. Я да ги видим тия зъби. Чакай, браво, браво. Имам много видеа с моите кучета в TikTok. Вече съм в TikTok. Можете да ме следвате там. Желюмир се казвам. Аплодвам ежедневно. Дори ежечасово. Също голвам лайв. Има ли зрителите? Трима! Ела тук, Вендета, ела тук. Здравейте! Кажете ни кои сте, откъде сте. Петима сте. Петима ли сте? Пишете ни, от кога ни гледате. Това неща. Ти си среши кучката, защото само... Само да я среша, тя не седи мирна. Гледай каква е луда. И къде да го хвървам? Просто да се направя възглавница от... Да ти помогна ли да покажеш... Имаш 7 човека. Искаш ли да ти помогна да си покажеш парника? Всичко става в коска. Парника ли? Mm-hmm. Или искаш само да решиш Вендета днес? Ами, няма тук Вендета. Ще работиш ли по парника днес? Ето я. Тя само хапе. Единствено и само се интересува от хапане. Смятай. Да, един ден бяхме взели да медитираме с моя приятел Емо Дзен. Ако ни гледаш, много поздрави. И тази не ни остави да медитираме. Бяхме в поза лотос. И щом не видиш, че се отлепяме от земята, че излитаме в орбита, онази идваше и започваше да ни се нахвърля. Коя бе? Тази. Не ни остави да медитираме. В поза лотос. Бяхме в поза лотос. Тък му почнахме да се отлепяме от земята, да левитираме
Тя идва и почва да нахапи. Ще се иска да си изде. Четката. О май гад. Че и за хапката и здрава и не може да се махне. Хайде бе, отвори устата бе. Иначе има много бели зъби. Щото е малка. Виша. Щото е малка. Sugar honey. Значи непцето е черно. Watermelon honey. Това, че непцето е черно, означава, че, че ще бъде злобно. Къде е непцето? Показа ли? О май гад, цялото и непце е черно. Има един кариес. Къде? Не, не е верно това. Ето да ти покажа, чакай. Ей, крокодил. Крокодил такъв. Това за непцето го чух от дете родопски каракачани. Купихме си от село Гела, ако сте ходили там. Знаете, че е много красиво, ако не сте отидете. Купихме една каракачанска овчарка и каракачаните от това село ни казаха, че когато непцето е черно, кучето ще бъде много злобно. Да бе, всеки го знае, това не са пречи. Им казваш нещо ново. Ще показваш ли на баба си парника или не? Не. Гледа, още пада, още пада. Дайте ми идея, я му вълк ли да се направя с това? Трябва да го упредеш с едно предило, с една сова, вретено и става напрежда. Вретено се въртиш. Въртоглаво. Шило. Ако имате някакви въпроси, задайте ни ги. Е, виж как черното идва отдолу. Значи тя сега се сменя цвета на козината. Черното идва отдолу. Ей, гледай, само е тъй като го хвана и... Отдолу черното излиза. Това е защото в нейния геном има... Как бяха тия? Ротвайлер. Mm-hmm. Са много страшни кучета. Аз лично не ги харесвам много, защото са ме хапали. Ще ти видим ли котето? Някой пита за котето. Кое е коте точно? Кое коте? Ще ти видим ли котето? Ето тук има две котенца. Не знам кое коти искате да видите точно. Това е сумо. Сумо сумиста. Виждате какъв е сумист. Тя се страска на всички. На големите алабаи, на малките алабаи, на крокодилските овчарки, на белгийските. На всички се страска. Може ги разби. Пазачка. На мен ме се страска, защото я се боли. За това ли коти говорите? Това ли коти искахте да видите? Добре, сумка. Или та, може би... Тя много обича да ми седи в едната ръка и така. Я, пиленце. Покажи. Като пиленце. Ето. Не ти стои на ръката, там е цялата работа. Тя вече порасна. Преди като яйце ми седеше. Е, тя иска да избяга от теб. Като жабка скочи. Е, там има един сумист. Казва се Самбо. О, Галя, Галя. Галя ли беше? Тази е Галя. Бом дия! Фелис Доминго пара во... Во... Шек. Оля, амиго! Бом дия! Como estás? Como estás? This is Persian cat, or maybe Himalayan cat. He came directly from Radomir. From Persia. From Persia. From Persia. Това котен си го взехме от Радомир. От едно село до Радомир, където имаше цяла къща пълна с котки. Котилник. Цяло котило и мирише ужасно.
Те живееха в къщата. Спасихме го. Направо го спасехме. И сивушка също. Не, сива гълъбка. Да. Вие за това кочи ли говорихте? Не знам. Е, той е много нахакан. Ще ги праска всички женски в квартала. Да на него да не го изпраска някой. Няма кое да го изпраска. Добре, ако ви харесваме, ако ви харесва този канал, абонирайте се, дайте ни палец нагоре, коментирайте, кажете какви сте, откъде сте, за какво се борите. Следвайте ни в TikTok, в Instagram. Не пропускайте да последвате камера режисерката. Нека видим майсторите как работят. Стане работата. Там сме я захванали, ще стане. Ами това е най-важното е, следвайте ни в TikTok, вече там сме най-активни. Вие ли го пиете това вино? А, я ви видим. Много ефтино вино. Аз не пия такива ефтино вино. Аз пия или домашно вино, или само най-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 
14, те си живи, живи люди. Коя фирма ви строи къщата и дали сте доволни? Ами, горе-долу сме доволни, тъй като къщата е в... Все още стои. Все още стои права. Все още се държи, да. Цяло много добре се представиха, но накрая малко така претупах работата. И също така се побляха от кошиите, но това е дълга история. Не, като цяло не аз не съм. Не си доволен. Това е жените, винаги, те винаги има за какво да са недоволни. И фирмата е всъщност едно 24 годишно момче от София, което си доведе двама приятели и бяха трима общо. Това е фирмата. А, с Галя много си отивате. Браво на вас, браво, браво. Винаги имаме малки котенца. Ако искате да си купите малко котенца от нас, можете да си го заявите, като ни пишете в Инстаграм или в ТикТок или по имейл. Парата е 100 лева на котенце. Това е ето за тази порода котки. Местни ангорски котки. Те са различни. Имаме ангорски, имаме късокози, имаме и хималайци. Колко животни имате общо? Много. Не е 20. 20. И колко? Имаме 4 кучета и сега са на път още 10 да се раждат. И котките са ни 3 големи, 4 малки. Колко е това? 7. 7 котки и 4 кучета. Колко е 7 и 4? 11. Кой не знае математика? Щастливо число. Хайде, довиждане на 22 човека. Обичаме ви. Гледайте ми в TikTok. TikTok Жилюмир, TikTok cc.com. TSE.